чакай само да се джигне, да му се дрискам на главата. Майка, че путката гнозна! Добре, отракна путката, добре! Сега има момиченце, бе! Обри, отракна путката и че си пучо! Майка! А майка ти каква е същата? Мама по-хубава от тебе! Зеро, майк. Това ми ска се похваме, ще се похваме. Що ми ска се псуваме, ще се псуваме, няма страх. La майка му путката самолетиска, парашутиска. На майка му путката самолетиска, парашутиска, бе! Тя се вика. Не мъснаха, почне на путката грозна. Да умре от тази путката, бе. Ай вече да не се псуваме махнах от групата, защото тази си дойде след малко. Не, чакай, още малко да се засрами. Ако пак Джиния най-готиния пич. Защото сега как ме се псува. Давно да умре, бе. Да умре, брат, на грозната путишка такава, да путка. Путе! Но майка му путишка, парашутиска. Ало! Ало! Как само го напсувах яко? Аз мога псувам, не съм като ния дрисловците или нищо не мога. Махне го това от групата, бе. Кажи, бе, момче. На майка, путката самолетиска грозно добре, оттак се путката добре, бе. Да, браво. Сега ще ме затвориш, бе? Или аз да затворя на майка ти путката, мале? А татко стурника, бе. Ай, бе, нали се правиш на много голям? Кочето? Аз съм 8 клас, бе, мълчи. Кой клас си? 8. 8, те и 8, ама 8 с 4 години по-надолу може, да. Абе, вярваш дядо Колен още, бе. Вярваш майка. Слушай, моето те вярвам още с майка си. И да чукаш. Абе, мангал. Мандала. Мандала. Так,